Това е Котьо, голям да пораснеш. Това са по странджиския край са тези прасета много популярни. Вижте, да. Вижте. Някаква познанка не излиза. Вижте. Жор, виж. Оха, е стабилно. Много красива розова козина. Каква порода сега това чечо? Това е дорок. Дорок. Колко стават? О, той сега е 100 кила сигурно. Да. Абе 150 не мога да стане. Аха. Може и повече. Красавец. Аз ги храна тънко сега. Само рядко. Защото времето е горещо. Да. Да, и зато че като към 25 септември ще ги натисна вече. Да. За Октомври, ноември. И за Великден? За Коледа? За Коледа, да. Декември месец. Кешмишка фалата като тънци. Майка ме разпознаваше едно време. Това не е дика българин. Там черкезите надолу. Паравар. Хайде България. Парайок. Кешмишка фала. Режим главата. Без пари е така? Абе да има захапване. О, ме разбира Да пълним фризерите. И да. Валя. Да. Така вързали ли ще ги снимаш? Ай, добре. Няма, ти си действай, ти все едно, че ма няма, аз съм ти казал. Имайте причи гласа. Представи ти. Хайде на Пашо. Браво, как гледат? За портрет. Това е Коча, ясно. Огрошев. Играех в Азане.
Те си се ухажват. Добро утро, Сене. Пъче. Колко тя няма. Значи през дена ще й пече много. Ще и май изгазва Освен да човек. я намажа с оце, той се трябва бързо. Нищо няма да е май излезе. Но много му живее, тя не може свари да се чеше в тук. Какво да Защото се направи? обръсна и няма голяма коза. Па ти кодената не могат да пробият на другите. Само ние. Какво ма? Абе, като ги пуснам, така са штуркат и градината бягат навсякъде самушка. Търсят, който търсят да идат. Ти ли е козарничето от сам градината две? Насам другата малката градина. Малката, да, пред къща, да. Навсякъде по цветята, по прозорци. Много мишкува да е тук. Гледай каква бигата. Малко да им спасели. Ба я да ми слагам, аз вчера гризала. 7 дена. Не след петия ден. 4 инжекции удари. Да. Защото в 3 кай стигат. Аз вчера ходих при Енаки. Аз видях като си на... Даде ми за 4 дена инжекции. Вчера я бихме на обяд и за вътрешно ми даде 2 пъти да й дам. Вчера на обяд и днес ще й дам. Да пи. Да пи. Сироп. Да, сироп. И да видим всяко ще стане. Дянков пък сутрин и вечер да сироп. Всеки ден. Няма, то ми даде за 2 пъти. Ама от човека повече разбират. Да. Аз сега дърпа да обърна внимание на нея. Ей, всичко искат да се играе с него. Та. Веднага. Тряс ногите. Добро утро. И аз помислих, че закъснях. Рано. Без 15. Не се гони черното, бяга. Няма да вече, да. Снощи Зорли го натегли. Като го прикрачи, да той мъчи да бега, няма. Аз на някак тиши. Няма, трябва като го прикрачи с предните кръпи. Няма ли да бяга. Да. Той тежък, тя не може да мърне. Да. Ей, това. Обаче послушане. Скарам ли му се, защото сутрин вече ги доех го вързвам вътре. Иначе ми прави бела. Днес ще го направи при. Да, той идва това време, вижте. Да. Нали? Стой. Христо, викам, айде ще продам една коза, викам. Кой Христо? Кой ще я гледа, вика? Така да, тя... Да, Наяна. Той с тракторите води на командировка. Той им, нали имаше две? На различни Не, това. Христо не е курата, бе. Комшията с другия. Да. Той бях взимал телестана и крава, жена му ги гледа, той не ги гледа вече. Ама нандялата един път ли чисти, а тваря по един камион, че тук да фърга. То тъй най-хубаво. Няма си играй секси. Тя е много работа има, кой ще я гледа, И вика? гаранеше и наясла. Като ли с камион ще напълни крила. А аз слагам, ще тя гледа, тя е прасета, гледа и... Айде на Паша. А моята тела майка е скър. Да, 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 да,